Здравейте, мили приятели на музиката! Много ми е приятно да се видим. Аз съм Габриела Киборкян, учител съм по пиано, цигулка, солфеж, елементарна теория, като преподавам тук в моята музикална школа. Ето го пианото. Също така преподавам в детска градина вече дълги години, 15 години, като пиша сборници. Издала съм 2 сборника с сценарии, след малко ще ви покажа. Както и правя хореографиите, песните и танците в всички сценарии. Ето това е сборника за сценарии детска градина. Първа част. Втора част също е подобна на първата. Двата сборника общо съдържат 70 сценария, като във всеки един сборник има пролетни, есенни, коледни за края на годината. Изобщо много интересни сценарии, както и за 3 март, естествено, и за 1 ноември. Така че, ако искате да си закупите сборниците, сега е момента. Отново съм поръчала сборници, още 100 бройки за тези, които ми писаха и тези, които още не са разбрали, че имам такъв сборник. Много хубав сборника. Вътре намираме сценарии за коледни тържества, за пролетни тържества, за края на годината, за 8 март, 33 сценария са в първата ми част. Скоро ще бъде готова и втората ми част. Там също ще открием доста интересни сценарии. Повече от 33 на брой са. Там мисля, че 36 или 37. Ето така изглежда сборника отзад. 25 лева е цената. Така че ако желаете да си го поръчате, сега е момента, докато е наличен. Благодаря ви, очаквам ви до нови срещи!